Здравейте! Здравейте, драги дами и господа! Говори Харкастъл с този много як скин на Iron Man. Марк 16, не знам. Добре дошли в епизод на Minigames номер 8! Бум, Между другото съм намирам в лобито на Sky Battle. Виждате, цялото лоби е някакво готино коледно. И са добавили ултимативен double jump. I love this! Но не винаги става. Няма значение. Ще играем Skywars. Понеже отдавна не съм играл Skywars. Ще играем 2-3 блока. Къде съм? Добре. Добре, нямаме кит. Тъпмап, винаги умирам. Нещастници. Между другото съм с този ултимативно як скин, който много ма кефи. Не съм много ма кефи. Някакъв лилав, зелен, бял и черен. Той е най-якия скин. По какво ще ме кажа, че това е най-якия скин. Добре. Не знам как ще му седи броня на него. Това искам да проверя. Пак е яко. Така, Skywars. Рождасъл съм, но няма да се предам. Кой е тук? Пещи. Така, Power. Това Skywars е много OP. Следователно няма да има чек, което. Добре. Чунти. Стрели, ябълки, лави. Яйца. Чакай. Нарво. Оп, бич, оп. Тежки си. Сме поди на гледци. Добре. Кой иска? Кой иска да ми куса лъка? Кой иска да ми куса лъка? Окей. Вземете 100 кава фон. Сега ме скрити намеря. Това скин ми го дава, когато влизам в игра. Добре. We smoke every day. Boom! Добре. Вой, как ще се претрепа? We smoke every day. Чакай, това не е бронята. Чакай малко, бе. Аз съм енчантнати дъмагащи. Не ме бутайте. Който ме бутне е Азис. Който ме бутне е Азис. Да е ясно на всички. What? Бърках бутоните. Механиките обърках. Окей. Добре. It's time to fight. It's time for rappers. It's time to Могъщ. Безмензурно могъщ. Сега само се надявам. Оцели иначе. За първи път стигам средата, yes. Да, бе. Ще не стана. Сега ще е вълка. Не всичко вълка.
Нищо не виждам. Fire Aspect. Не е зле, ще ги палим. Палим. Protection 2. Диаманти, ябълки. Добре. Добре. Камътка. Тъй. Обирам важните неща. Живота на хората. Има някой, който иска се бисне. Добре, това Skywars е много опи. King, Common as Power. Добре. Как се слиза на долния етаж? Ме интересува. Аз съм горе. I'm the king of the castle. I'm the king. I'm the king. Този епизод много ще пее, защото ще ги знам, че се припя. Много опасно това, което трябва да грех, защото Ейсън. И аз ще ми каската. Си подредя. Тъй. Меча така. Кърка, ябълки, лава. Те мога ли от тук? Видях някой. О! Има Евил. Тук има Евил. Аз съм Господ Бог. Chestplate. Protection 3. Добре. Ясно е, че вече всички ще ги избия. Така. Палка. Стрели. Малко левели. Още стрели. Поръчки. Готови. Добре, имам. Едно крафтинг. Ще направя 3 меча. Оди енчант. Добре. О, тая ендер перла, как я обичам. Тях някой. Knockback. Sharpness knockback. И sharpness. Окей. Искам някой да ме издигне. Обаче някой дойде, не просто тъпъл. Добре. Някой си прави киловете. Обаче не знае как хубаво ще го посрещна. Ти ме тъпиш ли са? Левеле. Някой. 20. Добре. Ако иска ли се би? Искаш ли се би? Искам да видя, останахме 4 човека. Ей, чуфлек. Не си ме видял. Добре. Правя силата, правя меч. Правя върховния меч. Аре. 16 левела. Енвил. Аре. Knockback. Моля.
О! Ко става, бе? Той ми лапа левелите. Лапач. Той е. Гати. О. Ко става, бе? Нещо. Объркан съм. Още малко. Бутилки. Много ми лаги. Sharpness. Тъй. А, да. Дай си ми мечите. Правя върхове, да не съм намели. Едно в едно сме. Бързо меча. Той ми го ти взем четурата. Аре, бе! Ти изям четурата, нищо. Нищо, няма значение. Няма значение. Само оня да ми оди се. Яко. С това меч го пукам. Който и да прави. Имам лава. Ябълки, блокове, ако няма бутник и не падна като ретард. Ква работа? Как те го оцели, бе? Аз съм снайпериста бест. Добре оцелих го. Крий се, не избягаш. Много лагя, Коста. Сега съм го убил. Мога ли да избягам от някъде? Де да в честите да има още една перла. Който? Въй, кой е тук, бе? Има ли чест с перла? Има паркур, който не ми трябва да заминам си. Въй. Те. Само ще го чакам да ми дойде. Може да изграда само една игра, ама ще е епична. Аз съм Hardcastle BG. The Bulgarian Best Castle. Ябълки. Ще му убера всичко и тайна да му е гадно. Аре, бе. Много си печен. Ела тук да се би. Много си печен нещо. Много си печен, елата изпека. Сам кажи как предпочиташ, на грил или на скара. Сещам, че бриджва. Сещам само трябва да спрат къде. Видях да. Лодка. Лодка. Лодка не ми се прави. Да фак? 5 години му изстрелям една стрела. Аре, бе, забил. Ако не искаш... Ако не искаш ти да дойдеш при мене, аз ще дойда при тебе. Ти какво си мислиш? Ай, че ме заболя. Апендис. Ох. Ела магавида. Най-предпазлива чек. Аре, много съм на вид. Май само съм много напит. Хоп, хоп, хоп. Стреляй ма колкото си искаш. И аз я знам тази игра. Аре, и аз я знам тази игра. Иди махина TNT.
идиот. Нищо не може да направиш. И сега ще фана, ще заколя. Оп. Аре. Не ми дреме, бате Георги. Не ми дреме. Ако ме беше бутнал. Još бе яйцата, кретен. Još бе яйцата. Между другото съм супер фенс. Screenshot. And let's beginning. Ако не ме стреляш, аз се бил в честен бой. Катанта диамантени рицари. Ти ко си мислиш? Аз се знам тази игра. Ама само дет съм неточен прилак. Ела, бе. Ела, ме чутурал. Си много опасен. Си много опасен. Си много опасен, бе. Джеймс Бонд се прави. Ще ме свършил. Вой, той ме заварех. Чутурата ти, ей. Абе, я се мога тази игра. Забавно ли? А? Забавно ли ти? Забавно ли ти, казах? Той е голям досадник. Ай, шата изяма. Писна ми. Знаеш ли какво ще направя? Нещо умно за разлика от тебе. Тази игра се проточи. Ела, ма чутура. Имам си план, че аз. Как да побеждавам чутури като тебе. Аре. Оп. Е, от тук ще бия. Бат Герги, къде си, ма? Бат Герги. Къде си? Душа. Видях го. Фак, и той ме видя. Бре, Душа. Ай, към, бре, Душа. Вой, сега не съм сигурен. Слагай. Вой, това беше на коса. Мога да го буря там. Трипл кил. Бавно, но славно. Ма усещам, че ще съм от тази игра. Не искам да се фърля като ретард, защото тогава си изям главата. О! Как през стената е, браточка? О! Как да е? То се бащи хакера да през стената. Има ли кофа с вода? I have one brilliant idea. Метък. Ела ми се така аз да те видя. Това не е много. Това е много тъпа идея. Чак сега аз мислих, че е много тъпа идея. Да, много тъпа идея. Ще вършиха ми стрелите по този. Той ме вижда. С лъки се е прицелил. Не мога, писна ми.
Как ще стигна до този цървол? Ще помислим, ще помайслим и ще го убием. Тук му е да бутни. Мисля. Сега гадно ли ти? Сега гадно ли ти? Ще видиш ти. Как ма досети, как ти свършат блокчетата. Добре. Нека ти. Фак, идва. Нека ти, чутур. И още съм в сейв зон. Да ти свършат стрелите, нека ти. Свършиха ми блоковете, не знам колко е дълго това. Ха. Знае, че не може. Because I'm clever. Хоп. Аре, хоп. Хоп. Време за блок. Блокче. Стон. Съпрежавам с малко стон. И тук. Стон и парикс. Те можах да се съединят вече. Кой е по-добър? Той има фар, спект и knockback, който го прави звяр. Елама чутуро. Балкански кавал. Виждам ли го? Да, виждам го. Сейв зона съм. Нека ти, че. И аз едно да спечеля. Направих си върховен меч, имам ябълки, имам и лава, обаче нищо не мога да направя. Вече съм извън сезон. Май точно това е чакал. Не приготвя лъка. Блокче. Добре. Идвам. Миличко. Прибирам се от работа. Как беше денят ти? Много се радвам. Дано. И сега ще се срещнем и ще поговорим. Нали? Нали сме приятели? Искаш да работя твърдо. Не, няма си. Пак и ние му даваме стрели по този начин. Имам чувство, че са му свършили стрелици. Дано са това да е станало. За сега май АФК. Надявам се. Добре, стана много опасно. Искам да стигна до там и да го бия в меле демидж. Даже не знам дали... Не, меча му не е енчантнат. Не го мога скока още. Стоп. Аре. Идвам. Скоро. Бавно, но славно. Бързо и богато. Въй. Ъгълчето му взели просто. Ъгълчето. Добре.
Сега ще ви кажа за какво е водата. Лучи. Всяко ма бутни ще му скверня едно нещо. Добре. Войт страшен. Загуба невъзможна. Добре. Спуснем по... Имам дано. Минахме на най-мизерния блок. Добре, водата не се наложи да използвам. Идвам, Чотуро! О, стига ти, все пак там ли са покрити? Има ли нещо? Блок? Няма естествено, той е кретен ги е взел всичките. Ако имах една ендерперла, как щях да таковам? Елатка. Ела написал. Не знам дали това го мога. Добре. Сега ще видим. Вы, има стрели! Знаех го копелето. Ела! Писал! Що сме? Тупа! Сериозно ли падна? То сериозно ли падна? What? What? Ако си тука... Не. What? Аз го видях да пада. What? Искам сега ми дойдеш. Искам сега ми дойдеш. Да пречукам. Ето вижте какво направи заради него. Един голям мост и един малък. А то взе, че падне и умря като пълен ретард. Ми стана гадно, защото не можах да се изкарам кефа. Сега? Къде е това? Трябва цяло ще изкопавам, но искам го намеря. Няма съм доволен, ако не го убия със собствените си ръце. С този меч. Ела, ама! Искам само бой до смърт. Много е забавно. Ще видиш. Ако то не дойде, веднага се самоубия. Не, сериозно. Това му се вика рейдж. Когато 20 години стоите за него, а той накрая не идва да го убиете. Всяко е на средата. Прави нещо там с... Вау, за малко. Не се катурна после. Значи няма какво да ровя, аз нямам какво да вземам, аз съм the best ever. Имам меч. Имам диаманти. Имам сума работи. Ама къде е? Не е честно. Сега пък, ако се самоубия, знаете ли какво? Ще кажа, че играта е негова. Защото аз съм бил умрял. Такова чудо, къде се е видяло по дяволите? Няма пък. Няма да се самоубия. Напукна всичко. Стоя тук до края на живота си. Живея тук до края на живота си. Ако знаете откъде е тази фраза, пишете в коментарите. Ще приключа епизода до тук, защото не искате да видите как псувам след като скоча. Може да има още една игра, ама не сега. Скоро. Ще видим следващия път, където пак ще бъдем нацепени батки и пак някакъв нещастник ще се крият на 200 години и пак някакъв нещастник ще умре и накрая ние ще излезем виновни и ние ще умрем. Добре. Благодаря, че сте с мен докато горя.
И до скоро. Само искам да се оцеля. Или защо се оцеля? И чао. Първият път, когато се оцеля, приключвам. Те са близо. Добре, няма да се. Чао. До скоро. Добре, оцеля се. Чао, до скоро се видим първият път.